Това не е дилема. За някои хора храната е това просто нещо, е енергия, която е необходима за да живеят. За останалите е малко по-различно. Те са така групирани в най-различни подгрупи. Едни от тях са просто червоугодници. Обичат да ядат по много и всичко. Други са маниакални на тема храна. Пазят всякакви диети, водят се по всякакви моди, безглутенови, протеинови, вегански, вегетариански, всякакви. Трети са абсолютно отдадени на храната, обичате, обожавате, търсят нови вкусове, постоянно ходят насам натам, опитват и това никога не спира. Предполагам, че се усещате, че аз съм от последните, но храната е нещо, което е абсолютно ежедневие за всеки и е огромен океан. За храна се занимават страшно много хора и професионално. Част от тях са тези, които я произвеждат продуктите. Други са тези, които търгуват с продуктите. Има и такива, които я приготвят. Има и такива като мен, които са се заели с медиацията или с промотирането и с показването на знанията за храната и за пропагандирането й. С храната и на виното, но днес ще си говорим за храна. През 99-та година започнахме с писание Бакус и това ни е снимка от първия брой. Това е нещо, което в момента е изключително старомодно, макар че може би изглежда вкусно, не знам, вие ще кажете. Снимката, шеф-готвач е Пламен Дойчинов, един от така успешните български шефове, тогава беше на върха, в момента е в щатите и е главен готвач на една от най-големите кетеринг компании в Нью-Йорк. Минахме през това. Виктор Ангелов, предполагам, повечето знаят кой е, един от съдиите на Мастър Шеф. Това беше през 2008. За да стигнем това, което е в момент. Този стайлинг, това е ястие на Емил Минев. Това е, може би, най-успешният български шеф-готвач. В момента е директор на Кордон Блю в Лондон. Изключителен майстор. Но това е само естетическата част на въпроса. Има и друга, етическа, социална и всякаква друга, която всъщност е предпоставката ние да се опитаме, поне аз и да имам някаква идея какво точно представлява храната и как в моята глава да разпределя знанието за храната, за да може то по някакъв начин по-лесно да достига до съответните хора, до които е адресирано моето и посланието на моята компания. Затова съм разделил нещата на три основни компонента. Всеки един се съдържа, в предишния се съдържа всеки следващ. Храната като отговорност към собственото тяло и дух е нещо, което би трябвало да интересува абсолютно всички. И си е проява на недобър вкус, ако човек изобщо не се интересува какво точно е храната. Следващия кръг е храната като социална отговорност. Това е нещо, което също е важно за всички, но някакси по-бих приел някакви аргументи, някои да каже, не, окей, аз не се интересувам от това, мога и без него. Трудно го приемам, но го приемам. И естествено, последният сегмент, храната като изкуство, е нещо, което е само за хората, които изключително много се интересуват от храна. Те са в някаква степен маниакални, в добрия смисъл на думата и по никакъв начин не трябва да бъдат укорявани за тази своя мания. Храната е като отговорност към собственото тяло и дух. Изключително важно нещо е
това, какво ние всеки ден слагаме в устата си. Не може просто и така да хванем някакъв продукт, без да се интересуваме от произхода му, без да знаем точно откъде идва, как е приготвен и да и просто е така да го консумираме, без много-много да мислим за това какво точно става въпрос. Този го познавате, предполагам, Цукърбърг. Наскоро беше казал, че малките решения какво да облека сутрин или какво да ям за обяд, хабят от умствената ми енергия. Трябва да взимам колкото се може по-малко решения, за да служа по най-добрия начин на компанията си. Аз съм категорично против това. И не мога да си представя как един от най-влиятелните хора на света и най-богати може да каже такова нещо. Може да си помисли, че взимането на решение какво да яде е някакво малко решение. Това е решение, което трябва да се взима всеки ден и което трябва да се отделя някоя друга минута ежедневно. Защото иначе просто минутите ще свършат по-бързо, ако не се грижите за това, което ядете и какво слагате в устата си. Нарочно не съм сложил картинка на чипсове, които ги има на нашия базар, за да не кажат някой, че е реклама. Но ние постоянно ядем неща, които изобщо не трябва да ядем. Неща, които са вредни, които по никакъв начин не кореспондират с това, ние да се опитваме поне малко да ядем здравословно. Шелфовете са безкрайно пълни с боклуци, те ни предизвикват да ги ядем, да ги купуваме, обаче даваме ли сметка всъщност какво вкарваме в организмите си? Аз мисля, че доста често не и затова трябва да се замислим. Изключително голям проблем са маниите, които ни преследват постоянно и различните моди, които по някакъв начин медиите и въобще и големите компании се опитват да ни вменят. През 66-та година започва антиживотинска мазнина, движението, така да се каже. Постепенно смята се, че холестерола, т.е. животинската мазнина е враг номер едно. И това продължава доста дълго време, почти до наши дни. Съвсем скоро беше отречено и вече животинската мазнина е абсолютно реабилитирана. За сметка на това се появи маргарина, който е едно от най-вредните неща. Транснаситени мазнини, които директно ни се лепят в артериите, но това някакси доста дълго време беше премълчавано. Проблемът е, че този продукт продължава да се произвежда. Някои твърдят, да, маргарина вече се прави по-добре, няма такива мазнини, транснаситени, които да вредят. Не е така. Маргарина е нещо, което трябва да бъде изкоренено. Независимо как се казва, защото маргарин е някаква марка на времето било и е станало както ексеркус, дженерик. Сега обаче сме в ерата на глутена. Всичко трябва да бъде глутен-фри, да няма глутен. Глутена е, наистина по някакъв начин е проблем. Защо е проблем? Защото пшеницата, която в много голяма степен е генно модифицирана или са някакви хибридни сордове, които са създадени изкуствено от човека, в сравнение с тази, която е била преди 50-тина години, е доста по-различна като състав и наистина глутена е малко повече. Само че глутена, към глутена истински алергични са не повече от 3% от хората. 15-20% са алергични към седната храна. Виждате каква голяма разлика. Само 3%, но за сметка на това всичко в момента е без глутен. Лимеца обаче има глутен, но някак се води нещо, което може да се яде. Не е така. Лимеца също има глутен. Просто лимеците все още не са пипани много-много и заради това количеството глутен, което имате, е поносимо от човешкия организъм. Между другото, няма как да направите хубава баница, ако брашното ви не е с глутен. Това е еластичността.
Продуктите. Продуктите са много важни и много е важно откъде идват. Виждате там тези кокошки как се мъчат. Тези си пасат на воля. Това куче не е умрало, между другото. Спи блаженно. Гледайте какво купувате, откъде го купувате и питайте за произхода. Интересувайте се, не дейте да бъдете пасивни. Натискайте всички търговци по веригата да ви казват кой каквото може, производители, да знаете истината за храната, която поглъщате. Големите производители, понеже насякъде ги натискат за етикети, за всичко, те горе-долу пишат какви отрови имат в техните продукти. Обаче малките също трябва да бъдат следени. Те много често също лъжат. Не, разбира се, всички. Не им се доверяйте сляпо, просто създайте доверие. Естествено, има много добри сред тях и абсолютно хора, които всичко правят както трябва, но проверявайте ги и изисквайте и от тях. Ето е баницата. Горе-долу такава ще имате после на обедната почивка. Надявам се да е вкусна. Тази баница така е нещо, което повечето диети биха абсолютно отрекли. Тя е с тесто, с масло, с сирене, какво ли още не. И е много вкусна. Има... ако изядете едно парче от тая баница, какво ще ви стане? Нищо няма да ви стане, няма никакъв проблем. Ако е много вкусна, изяжте и две. Въпрос е да не прекалявате. Изключително важно е да се хване мярката. Мярката е нещо, което ни се губи и което много често така ни вкарва в някакви ситуации, в които или на дебеляване не се чувстваме добре. Това е на ниво личност. Обаче това е много голям проблем глобален, защото по-голямата консумация създава по-голямо търсене, съответно създава по-голямо предлагане. По-голямото предлагане води до свръхпроизводство. Свръхпроизводство води до невероятни екологични проблеми. Няма да се задълбавам на тази тема, но те са много сериозни. И това е нещо, което трябва много да се замислим. Също така, освен екологичните проблеми, това ни създава и всякакви други социални. Не дейте да забравяте никога, когато искате да изхвърлите храна или да купите повече, отколкото трябва, че има 25% от населението на Земята, което практически гладува. Така че, тук завършвам с първата си част за задължителната към всички. Следете продуктите, внимавайте в количеството и бъдете винаги на щрек какво слагате в устата си. Това е важно за вас. За всички е важно. Изключително важна е функцията на храната и като свързана с социалната отговорност. Те са няколко неща. Едното е, че сме социални животни. Трябва да ядем, но трябва и да споделяме с себеподобните си това, което правим. Храната е... Видях си времето, между другото, съм много зле. Затова много бързо ще мина. В смисъл, почти не ми остана. Така, това е... Бързо ще ви кажа, че трябва да готвите, че всеки може да готви. Това е Рататуй, който... Това е от филма Рататуй, Реми Плъха, който, знаете, отива да готви в един ресторант. Той има любим шеф-готвач. Неговия девиз е, всеки може да готви. Наистина, всеки може да готви, стига да го поиска. Гответе. Това е изключително важно, изключително зареждащо, няма да ви отнеме време, няма чак толкова много, колкото си мислите и освен това, по някакъв начин изявява и творческите ви способности. Ние имаме кулинарно училище, на което хората готвят. Те идват, има много още такива в София, не сме единствените, макар че бяхме може би едни от първите. Опитваме се да им даваме някакви знания, но понеже постоянно пускаме някакви, искаме фидбек от тях, 30% поне от хората идват само заради това да бъдат в група, да споделят
храната, да споделят изживяването си заедно с себеподобни. Само две думи ще кажа за темата на този филм «Перу на вкус» и кухнята като социално оръжие. Това е един филм, който освен че показва възхода на перуанската кухня, която е една от най-интересните в света, заради този възход и заради икономическите им икономическия възход горе-долу на Перу, не е най-развита страна, но все пак са много, много дърпат напред. Там всяка година в момента има 80 000 млади готвачи, които готвят, които са вдъхновени, които учат и които след това се намират много лесно работа. Този филм е там, Феран Адриак, който е този, който е в ваше дясно, е един от най-великите готвачи на света. Той казва, че в Перу повечето деца предпочитат да станат готвачи, а не футболисти, което не е много характерно за Южна Америка. В България имам един такъв пример. Това е Мик Купър, шеф-готвач от Англия, който се заселва в България, в Видин, и там прави едно малко бейкери английско, казва се Феникс, и е направил една фондация, в която подпомага децата от новоселския дом за деца без родители, и всъщност тези всичките, които виждате деца около него, са от този дом. Той им дава работа, той им дава възможност да се обучават и след това да навлезат по някакъв начин в живота. За нас е чест, че той е част от нашите лектори на кулинарното училище. Този пък е Тим Марал. Това е най-добрият немски готвач в момента. Той има много интересна история също. Пример така добър за младите хора. През 1993 година той бил член на една банда 36 Boys, се казва, в Берлин, и те са били и ограбвали когото са могли. При един от арестите си те го вътворяват да работи в някаква кухня и той толкова много се запалва и започва метаморфозата. 23 години по-късно той е номер едно в Германия, най-добрият немски готвач, с ресторант, който има 2 звезди Мишлен, много титулован и естествено е супер социално ангажиран. Храната е като изкуство. Ми свърши ми времето. Само ще ви покажа само две думи. Значи тук 2-3 картинки. Значи това са картини, които са ви познати на всички. На някои ги харесват, на други не харесват. На мен ми харесват всичките, макар че тази ми е любима. Това тук е храна. Това е Алекс Атала, един от най-известните бразилски готвачи. Това е Феран Адриан, а това е Бернар Лазо. Това също са произведения на изкуството. Предишните картини, те са признати за шедьоври. Просто са признати. Това също са шедьоври в кулинарията. Изкуството е нещо, което ни въздейства на сетивата. Имаме изкуство, което минава през очите, после ни въздейства на мозъка и поражда някакви чувства и мисли в нас. Това е изобразителното изкуство най-вече за очите. За ушите, това е музиката. По същия начин. Кое е изкуството, което е за вкуса и за аромата? Няма официално такова. За мен това е храната. И някак си храната, поради това, че е нещо, което ми е необходимо всеки ден и което трябва да консумираме постоянно, автоматично се деквалифицира като нещо по-нишо, нещо, което е само в физическото и изобщо не е свързано с духовното. Но се замислете дали всъщност не е точно обратното. Аз отдавна съм решил за себе си това и съм го вкарал в по-горната категория. И понеже нямам време, ще ви покажа още само няколко картинки. Ще ви кажа, че просто те са красиви, гледайте ги. Аз си мислех, че свържа за 10 минути. Това са неща на един от най-известните готвачи в момента в света. Ан-Софи Пик е призната за най-добрата френска готвачка жена. А това пък е една американка от френски произход, която прави невероятни неща.
Те са много красиви, но са и много вкусни. Тези точно, които са на снимките, не съм ги опитвал, но съм имал възможност да отида в доста такива ресторанти и да ги пробвам и наистина нещата са невероятни. Този пък е Мишел Бра. И накрая ще ви оставя да си прочетете един цитат от една книга, Гастрономическия разум се казва, на френския философ Мишел Онфре, който се занимава точно с последната глава на книгата, е точно свързана с изкуството и храната. Благодаря.